Здравейте, приятели! Как сте? Надявам се да сте добре. Ще ви прочета няколко мисли, които са поучителни. Поне за мен. Надявам се и за вас. Тези, които заспиват без да чакат съобщения, смеят се без компания, хранят се сами, предпочитат разходки сами и се обличат за себе си, вече са разбрали много за живота. Не се страхувай да започнеш от начало, да смениш местоположението си, работата, средата. Не се страхувай от промяната. Върху чист лист се пише най-красиво. Ако замълча, когато съм ядосан, това, защото се страхувах от себе си, но не от вас. Нищо рядко. Никой не е съвършен. Но там, който избира да се бори за теб, вместо да се откаже, е нещо рядко. Макар и не всеки да го разбира. Надявам се да ви са ви помогнали. Ще се видим пак. До скоро.